Тази класация не е предназначена за лица под 16 годишна възраст, защото музеите, които ще видите в нея, може да се сторят неподходящи за някои хора с слаби сърца или слаби стомаси. Те обаче са всичко друго, но не и скучни, защото това са нашите ТОП 10 НАЙ-СТРАННИ МУЗЕИ В СВЕТА. Здравейте! Аз съм Християна и днес заедно с Ивайло ще ви разведем и с едни от най-шантавите, скандални и необичайни музеи, които се намират по света. Останете до края, за да видите в колко от тях ви стиска да влезете и ни споделете след това долу в коментарите. Пожелавам ви приятно гледане! Ако темата на това видео ви харесва, не забравяйте да ни подкрепите, като оставите един лайк и се абонирате за нашия канал, значи много за нас. Благодарим ви и приятно гледане! Номер 10. Музей на лошото изкуство. По света има стотици, че дори и хиляди музеи, в които можеш да се насладиш на великолепни примери на художественото изкуство. Художници като мен обаче могат да бъдат изложени само в един единствен музей. Изложени буквално. И музеят, за който говоря, е Museum of Bad Art. Всичко започнало като на шега, когато мъж на име Скот Уилсън намерил до кофа за буклук в Бостън картината Люси сред поле от цветя. Тя била толкова грозна, че негов приятел го убедил да я запази и двамата започнали да си правят колекция от скапани картини. Първоначално колекционерите излагали експонатите в мазето на един от двамата, но скоро това вече не било възможно, защото все повече и повече хора искали да се насладят на скандалните картини. И така, двамата мъже решили да наемат помещение в най-грозната сграда в град Детхам. Театъра. До залата се стигало след като влезеш през мъжката тоалетна, а там те очакват няколко стотин картини и скулптури, коя от коя по-грозни. Днес колекцията наброява почти 1000 експоната, а поради огромния интерес, музеят на лошото изкуство е преместен в собствена сграда в Бостън. Картините, които могат да се видят там, са или ужасни произведения на добри художници, или нормални произведения на ужасни художници. Малко се изкушава да им пратя нещо, за да съм сигурна, че поне в един музей ще има изложено нещо от мен. Е, това е едва номер 10. Започваме по-лежерно. Нататък в класацията нещата загрубяват и музеите стават тотално откачени и не за всеки вкус, така че внимавайте. Номер 9. Музей на мафията. Мафията е нещо колкото ужасно и плашещо, толкова и интересно и вълнуващо. И ако сте като мен, със сигурност бихте посетили този музей. Той се намира в една от мафиотските столици на света, града на светлините и хазарта Лас Вегас. Любопитното е, че самият кмет на Лас Вегас предложил създаването на музея през 2002, но сградата отворила врати чак 10 години по-късно. Добре, но знам, че най-много ви вълнува какво можете да видите там. И мога да ви кажа, че една от главните атракции е тухлена стена, но не каква да е тухлена стена. Това е стената, на която се разстреляли през 1929 7 членове на мафиотска банда. Това се случило на 14 февруари, а случаят станал известен като клането на Свети Валентин. На оригиналната стена все още стоят истинските дупки от куршумите на автоматите, както и петна с засъхнала кръв. Друга атракция е изложба, наречена Великите хитове на мафията. Тази изложба е 16+, защото снимките в нея са... Вижте ги. Тези фотографии са направени от полицията и са на жертви на най-различни мафиотски организации. В музея може да видите още и разнообразни джаджи, използвани от организираната престъпност. От оръжия до специални хазартни ротативки, на които нямаш шанс да спечелиш. Посещението на музея на мафията категорично е в моя личен бъкет лист, но колко от вас биха се осмелили да влязат там? Пишете долу в коментарите. Номер 8. Музей на наказанията. Това е първото включване на Бангкок в тази класация, но определено не е последното. Така нареченият музей на наказанията е просто по-цивилизовано название на музей на мъченията. Тайланд има богата история в тази сфера, а в зловещият музей са събрани едни от най-изобретателните примери за това. Кадрите, които виждате, са с лошо качество, тъй като са заснети преди 10 години, а причината да нямаме по-добри е, че музеят е
е вече затворен. И все пак, ето някой от експонатите. Тази плетена топка с седящ вътре човек се казва Такро и има множество пирони, стърчащи навътре. Идеята е жертвата да се лашка напред-назад, докато топката бива ритана от специално дресиран слон. Друго гениално изобретение е куката под брадичката. Тя се казва Бедлек и концепцията е ясна. Куката бавно се вдига нагоре, докато човекът не увисне на нея на няколко сантиметра от земята. Има и по-скучни уреди, като например този, който ти стиска черепа, докато не си признаеш всичко. Музеят бил нещо като напомняне за тайландците за най-тъмните периоди в историята им, точно както са запазените концлагери за германците. Знаем, че е мрачно, но пък е част от човешката история. Точно както и... Номер 7. Музей на гадната храна. Решихме да разведрим малко обстановката с един музей, в който и ние сме били. Вероятно сте гледали това видео, но ето малко информация набързо за тези, които все пак не са. Музеят на гадните храни се намира в Малмьо, Швеция. Той има постоянна експозиция, изобразяваща едни от най-странните и отблъскващи ястия на планетата. Овчочна ябълка в кръв, търбух от акула, всякакви смърдливи сирена, печен прилеп, вонящи яйца и какво ли още не. Музеят е интерактивен и билетът ви дава правото да се пробвате в едно предизвикателство. Ядене на гадни храни плюс опитване на 5-те най-люти соса на света. Аз със сосовете се провалих с гърмитрясък, на първия направо се издъних и се отказах, но всички храни ги пробвах до една и от нито една не ми се доповръща. А ако посетите музея, направете като нас и си вземете сувенири. В нашия случай това бяха познатите ви вече люти боболечки, с които се наказваме във видеата, и нещо, от което тръпки ни побиват. Най-лютото гумено мече на света. Знаем, че рано или късно трябва да го пробваме, защото все пак сме си го купили и не може просто да стои винаги зад нас там в студиото, но просто ужасно много ни е страх, защото той е със сила на лютостта 9 милиона по скалата на Сковил. И знаете ли какво? В мига, в който направим 1 милион абонати, аз ще изям това 9 милионно люто гумено мече. Обещавам го днес в това видео, така че от вас зависи кога точно ще ми се случи този ад. Ще трябва да се подготвям до тогава, но абонирайте се, ударете чана, за да не изпуснете този момент и за да дойде той колкото се може по-бързо. Просто да не казвам какво да ми е яко. А за да станем колкото се може по-бързо, 1 милион абонати, много е просто. Споделяйте видеото, ако мислите, че е полезно. Номер 6. Музей на НЛО. Сега е моментът да ни напишете долу в коментарите, вярвате ли, че на нашата земя са идвали представители на извънземни цивилизации? Е, за вас не знам, но създателите на следващия музей определено вярват. Пълното му име е Международен НЛО музей и изследователски център и се намира на най-подходящото място – Розуел, Ню Мексико, САЩ. Именно там, през 1947, нещо се разбива в пустинята, падайки от небето и дава началото на НЛО манията. Някои казват, че обектът е просто метеорологичен балон, но други са убедени, че става дума за космически кораб. Музеят на НЛО представя много предполагаеми доказателства за втората теза. В него има цели стени, изпълнени с статии и разследвания, както и интересни фигури на извънземни. Някои от тях изобразяват кацането им на нашата планета, както е било разказано от очевидци. Други сцени пресъздават дисекция на извънземно от американски учени. Има и всякакви форми и размери космически кораби, оръжия и видеоразкази от пилоти, сблъскали се с необясними явления в небето. И разбира се, тениски, шапки, чаши, раници, турбички, както и всякакви формички на зелени човечета. Но ние ви препоръчваме един по-полезен мърч. Мърч, от който ще научите нови и нови неща, които наистина са се случили и който ще ви помогне да се забавлявате с приятели или пък с цялото семейство. А именно нашата нова игра – Яко е да знаеш. Линкът е долу в описанието. В нея извънземни няма, но пък има тези невероятни чудовища. Номер 5. Музей на тоалетните. Ето това е музей с атмосфера. Може да звучи и като пълна нелепица, но Международният музей на тоалетните всъщност е едно изключително образователно и полезно място.
Той туалетната е едно много полезно място и без това. Музеят се намира в Ню Делхи, Индия и е открит през 1992 от доктор Биндешвар Патак. Целта на ученият била да образова населението и да хвърли светлина върху нуждата от по-сериозни хигиенни навици сред индийците. А Индия определено има голяма нужда от повече хигиена. Тук Алекс направих пауза за сложа. За тази цел Патак организирал експозициите в музея в три периода – древност, средновековие и модерни времена. Посетителите могат да видят как нашите предци са си вършили работата преди 5000 години. В музея има още луксозни викториански туалетни, тронове на крале с вградени гърнета под тях, както и модерни водни туалетни и бидета. А ако отидете до Странния музей, ще научите и каква технология използват на Международната космическа станция, за да превръщат урината в питейна вода. Ще видите истински златни и сребърни туалетни чинии и ще разберете как точно функционира канализацията на големите градове. Темата на музея може и да не е много апетитна, но ако трябва да перефразирам една велика мисъл, знанията не миришат. Номер 4. Музей на паразитите. Продължаваме с още по-апетитни теми. Чудили ли сте се някога как изглежда 8-метрова тения? Аз не съм. А виждали ли сте глисти на живо? Аз не съм. И къде можете да си купите истински паразити като сувенир? В Япония, разбира се. Музеят на паразитите Мегуру се помещава в малка токийска сграда, но експонатите му привличат хиляди посетители. Мегуру е основан през 1953 от доктор Саторо Камегам, който, както сами се досещате, бил паразитолог. Изложбените експонати не са за всеки, тъй като голяма част от тях не са макети, а реални твари. Можете да видите стомах на делфин, нападнат от червея Анисакис симплекс, гигантски херборизирани кърлежи, праисторически вкаменени глисти и какво ли още не. А вторият етаж е още по-интересен, тъй като е посветен изцяло на паразитите, живеещи в човешкото тяло. Именно там е и 8-метровата тения, извадена от вътрешностите на някой нещастен пациент. А от гифтшопа на музея имате шанс да си купите най-различни истински паразити, запечатани в епоксидна смола. Бижута, аксесуари за телефон, тениски и какво ли още не. А сега ми кажете честно, вие бихте ли посетили такъв музей? Аз съм на ръба, но познавам хора, които не биха стъпили в него. Вие от кои сте? Номер 3. Музей на разбитите връзки. Изключително място с много интересна история, но не само това. Този музей би бил супер полезен за всеки един, който някога е страдал от разбито сърце, а то кой не е? Всичко започнало с двама хърватски артисти – филмовата продуцентка Олинка Виштица и скулпторът Дражен Грубишич. Те били двойка, но скъсали и започнали да се шегуват, че трябва да направят музей пълен с експонати от провалената си връзка. Само няколко години по-късно и шегата се превърнала в реалност. В Загреб отворил врати първият хърватски частен музей, този на разбитите връзки. Но аз казах, че той може да бъде полезен и за вас, ако страдате от разбито сърце, нали така? Ето как. Всеки може да дари експонат от някоя своя провалена връзка. Независимо дали чрез истински предмет или чрез снимка на такъв за онлайн изложбата, просто трябва да има описание как този предмет е обвързан с разбитото ви сърце. Според създателите на музея, това действа терапевтично на хората и им помага по-леко да преминат през разделите, разкривайки душите си напълно анонимно. Точно така, ако изпратите нещо с описание, вие ще бъдете абсолютно анонимни в музея, никъде няма да пише кой точно е изпратил експоната. А между другото, моят личен фаворит сред всички експонати е ето тази брадва. Тя била собственост на жена, чийто любовник и изневерил с друга. За да излее гнева си, тя взела брадвата и насякла всяка мебел в апартамента на неверния си приятел с нея. После дарила сечивото на музея и продължила живота си напред. Е, не ви съветвам да правите същото, ако спипате любимия си или любимата си в крачка, но схващате идеята. А сега, падате ли си по шпиони? Номер 2.
Музей на шпионажа. Ако сте фенове на 007, този музей направо ще ви погълне. Музеят на шпионажа се намира в американската столица Вашингтон и аз със сигурност бих искала да го посетя. Той отваря врати през 2002 и е дело на един истински шпионин. Милтън Малц бил разбивач на кодове по време на Корейската война и решил, че за хората ще бъде интересно да се потопят в истинския свят на международния шпионаж. И бил прав. Музеят станал тотален хит. В нея човек може да научи историята на шпионажа от Древен Рим през Наполеоновите войни и Американската революция, та чак до наши дни. Музеят разполага с над 7000 експонати, като голяма част от тях са шпионски джаджи. Има ръкавици с скрити в тях ножове, химикалки с вграден фотоапарат, протези с радиопредаватели, както и това. Чадърът, който виждате, е копия на този, с който се предполага, че е убит българският журналист и дисидент Георги Марков. Това се случило на лондонския мост Ватерло през 78-ма. Марков се сблъскал с човек, носещ чадър и усетил обождане. Няколко дни по-късно издъхнал. Предполага се, че от чадъра е била изстреляна сачма, напоена с рицин, а целта била Марков да спре да пише за социалистическите управници на България. Но музеят на шпионажа предлага и още. Периодично се организират събития, в които посетителите правят нещо като treasure hunt в района и търсят тайно оръжие или разбиват секретни кодове. Като цяло доста як музей. Но сега идва ред за номер едно. Номер едно. Медицински музей Сири Рач. Отново се връщаме в Бангкок, защото там очевидно обожават музеите, които направо могат да ти обърнат стомаха. Това място официално се казва Медицински музей Сири Рач, но е много по-известно като Музей на смъртта. Всъщност, сградата е съвкупност от общо 7 музея, като свързващото звено между всички тях са аномалиите на човешкото тяло и съзнание. Огромната част от експонатите в Музея на смъртта са напълно истински и това прави преживяването наистина зловещо. Човек може да види неща като запазени във формалдехид тела на истински сиамски близнаци. Също така има гигантски тумори, скелети на хора с различни деформации и дори истинска мумия на разстрелян сериен убиец на име Си Куей. Целта на музея обаче не е да погноси, а да образова. Студентите по криминалистика и патоанатомия черпят безценна информация от експозициите в Музея на смъртта. Повечето посетители обаче са просто туристи с непреодолимо влечение към мрачното и странното. И не мога да ги виня. Нещата, изложени там, наистина са мрачни, тъжни, отблъскващи, но по някаква странна причина човек просто не може да свали поглед от тях, нали? Но сега, стига вече с всякакви малформации и смърти, нека да разведрим обстановката малко. Яко е да знаеш, музей на минното дело Перник. Нямаше как да минем и без един роден музей, а този е много специален. И между другото разбрах за него, докато снимахме филма Байван 2, защото снимахме в самия музей. Чак тогава разбрах за неговото съществуване, което наистина е моя грешка. Музеят е страхотен, сега ще видите. Музеят на минното дело се намира в Перник, един от българските градове, превърнал се в символ на миньорите и техния труд. За да влезете в музея, слагате истинска миньорска каска и заедно с вашия гид тръгвате по дълъг тунел, влизащ на десетки метри под земята. Усещането е феноменално, а разходката е дълга цели 630 метра. Човек може да научи толкова много неща там, дори въобще да не си пада по минно дело. Можете да видите как са добивали въглища в началото на миналия век, как са били извозвани те с помощта на коне и вагонетки, какви са били първите земекопни машини и какво ли още не. А усещането е свръх автентично, тъй като музеят в действителност е бил истинска мина, от която са се добивали въглища между 1891 и 1966 година. Екскурзоводът пък е истински пенсиониран миньор, чието разкази и истории могат право да ви оставят без думи. Ако искате да посетите музеят на минното дело, просто напишете името му в Google, ще ви излезе веднага адрес, как да стигнете до там. Мисля, че е отворен всеки делничен ден, между 10 и 4 часа. Препоръчвам ви го горещо. Ето тук може да се абонирате, ето тук може да гледате някое друго наше видео, а тук може да си купите от нашия мърч и нашата нова книга «Яко е да знаеш».
Аз съм Християна, Ивайло го видяхте, Алекс монтира, ние сме Айде БГ и не забравяйте, яко е да знаеш, тъпо е да си тъп.